Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Цветомир Иванов ни връща назад в годините, благодаря му за добрите думи, към черния флаг, който беше показан на Михаел Шумахер през 1994 година по време на състезанието на Силвастон. Той поне не си спомня други подобни случаи, при които на пилот е показано черно знаме, с което реално е отстранен от състезанието. Дали има подобни в по-новата история? Да, има наистина доста случаи, при които пилот е отстранен по една или по друга причина от състезанието. Честно казано, така на прима виста или това, което поне може бързо да се спомене, да речем Монтоя 2004 година в Штатите, защото автомобил му окира на стартовата решетка, той изтича, тогава имаше резервен автомобил, взе резервния автомобил и започна да участва в състезанието с него, нали? Нещо, което е абсолютно забранено. Мисля си, че по същия начин, приблизително в 2007 година, Маса и Фисикела в Канада, първата победа на Хамилтън, също бяха отстранени от състезанието там за нарушение, пак влизане и излизане в бокса. Много пилоти има. Жил Вилньов 81-ва година също в едно от състезанията заради неправилна позиция на старта. Меса 89-та година, след като удари, тогава беше пилот на Ферари, удари Сена, мисля, и те го наказаха и той не изпълни веднага наказанието. Черно знаме, изхвърлен от състезанието. Много варианти има. Сега в по-нова история, като че ли по-скоро трудно може човек да се сети. Повечето пилоти след предупреждението с модерните радиокомуникации не се стига чак до такива събития, но черния флаг за отстраняване на даден пилот от състезанието си част от регламента и си се използва, дано по-рядко да се случва, защото това е една наистина крайно неприятна ситуация за всеки състезател. Но той се дава при изредени са в правилата конкретните нарушения, които са наистина много, много сериозни. Сега, примерно, при излизане от пистата няколко пъти има предупреждение, след това 5 секунди наказание и така нататък. Но при нарушение на правилата по-сериозно може да дойде черното знаме. Специално при Михаел, това, което аз си спомням, беше също доста спорно като решение на Силвастон. Британците решиха, че изпреварване в подготвителната обиколка е достатъчно тежко основание, но също то дойде, защото той не изпълни следващото наказание и така нататък и така нататък. Така че, да, има подобни случаи, то не е един. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.